колкото и да ви мърда това човече, а за момента те мърдат и плачат, няма опасност да го изпуснат. Това, че главата му виси надолу, също няма абсолютно никакъв проблем, нека да си виси. Къпането на бабицата, както ви казах в самото начало, се осъществява само на глава и на гръбче, за да не се мокри излишно ръбният остатък. Когато тръгваме да къпаме бабето, ние самите трябва да си решим коя ръка ни е удобната, коя ръка ни е силната, кога се чувстваме по-уверени, с тази, с която ни е силната да държим бебето, или тази ръка, която ни е по-слабата да държим бебето пред другите, защото сме по-схватливи и просто по-умеятелни, както се казва, с нея да го къпаме бебето. Просто да го решите, преди да започнете да къпите бебето. Взимате бебецето и къпането започва винаги от главата. Повтарям последно ти път това нещо, защото мама цял ден се занимава с едно нахранване. И когато започна да къпа бебето, започва да дупето и после се сеща, че това дете на главейница. Това с първата или с практически най-чистата вода, вие намотвате главата на бебето спокойно. Не само да си купите ръката и да го заблъскате. Хванете шепата водичка и изсипете. Бебето няма да се отдахне, спокойно. Няма да му влезе нищо в окото, защото то не е толкова глубоко, ще си затвори очите. А трябва да знаете, то умее да диша и по този начин. След това са една или две капчици и измивате хубаво главичката на бебето. Като не бива да се притеснявате от това, че ще разберете от колко кости се състои човешкия череп. Тоест, костите на бебето не са приприяни в крайни, не са свързани в крайни шерове. И когато добавите главичката на бебето, ще ги видите на отделно тяло, като тук в областта на бебето ще ни усетите нещо по-мекичко, което има формата на ромбоиче, и това е функционерът. Не се притеснявате от нея, когато минавате само с ръка по главичката на бебето, няма опасност нищо да не я направите. Трябва да свикнете с това, защото тя се запази чак когато вече стане на година и бабица. След това, след като измиете хубаво главичката на бебето, всичката минавате само всичките на бебето. Затова, защото те са много тънички, когато бебе спи, те са много плътно прилепени към черепа. И тук често се събират мънкчета от самите са мазила, които ги използват. И ако не ги почиствате, кошичките на бебето да са всички. Просто тук става една груба кожа, която може така да възпари ученцето, че чак да го използва. Минавате ръцете, брушката на бебецето и с практически най-чистата вода, която е в баничката, хубаво изплаквате с тази вода, докато махнете съответно цялата пяна в главата на бебето и чак когато минавате с ръката в лицето на бебето, защото тук, където са веждите, много често се съпостава още събрана пяна. След това продължавате къпането, като с още една картица на шамплана, минавате гръбчето, подмишничките на бебето, ръчичките, отваряте му дланите, защото те са като принцип вкъщи с свити и ръчите. Когато плачат и когато са недоволни, са им разперени ръцете. Тук в гънките също се събират малко от мъкчета, от неговите дрехи, от вашите дрехи и така. И няма да става така съдалището на бебето. И ако бебецето ви е момиченце, тоалета се извършва на гениталите отпред-назад. Затова, защото уретрено, влагалище и ями са много близко едното друго. И също така ще ви направи впечатление, че при момиченцето големите здрави мускули все още не покриват достатъчно добре малко здрави мускули. И момиченцето стоят някакси да ги остави по-отворени, без да искате можете да направите някакво неволно замърсяване. Това нека да ви стане по принцип. По същия начин и с много кърпичка и всички нервния туалет, това трябва да ви остане просто един начин. След това минавате с шампуанчето ръчетата на бебето и докато не е паднало на бъбчето, практически банята ви е приключена. Половин час подготовка за 5 минути раз. Много пъти родителите ми казват, добре, не мога ли сега цялата тази работа да извършим чешмата за
правят тия приготовления